Здравейте, аз съм Мачо 212 и днес ще играем от таблета на 8Ball Pool. Може после да сменим играта. Значи, за сега смятам една игричка на Downtown. Не, на Сидни. Така, да започваме. Ще играем също Quest. Бага майката кой е. Добре, все едно. Така. Той цепи. Естествено, само някои топки се мръднаха. Само някои тъшаци. Окей, така. И сега смятам да цепя топките повторно, което не е добра тактика. Но... чакайте сега. И така ще опитам да направя. Их, мамо, стара. Проклетник! Бисрамник. Не го изсрам. Аз играм много манери понякога. Преди, като играх в отбора Нито Крил, всички ме питахте защо не снимам от таблет, примерно, някакви игри. И това беше доста уместен въпрос. Отговор е, че не знаех с коя програма, но нали, подразбира се, че съм намерил. Ай, стига бе, човек. Цепи, ако ще цепиш, бах хлям. Сега ще вкара. Но мраза, ей така, като не докосна топката, оня си би. Добре. Досада. Най-вероятно ще почна да снимам нова поредица на Stranded Deep. Най-вероятно виждате и това нещо. Постарал съм се да го виждате. Смятам в следващия клип да ви покажа как да си ги сложите. Да си стеглите тази програма, ако искате и вие да снимате. Обаче искам много мощен Android и мамо стара пак не вкарах. Иска изключително мощен Android. Затова аз съм на таблета. Примерно подходящи телефони са S5, S3, S3 mini. И нали, примерно, ако искате да снимате с S2, Trend Lite и такива, не дейте. И най-хубаво таблет просто. Первезник. Мамо! Стига бе, човек! Това е гава с мене! Их! Ще му и бамата на този пидес. Вкарвай си, аз ще ги навълга за моите. Между другото, вече сме в Toxic Gaming, отбор, който аз съм направил с още един човек и ви гарантирам, че няма да го изтира или да напусна. Никакъв шанс. Просто. Вау. Благодаря бе, човек! Бих му писал мала бързи. О, да. Вкарах една топка. Гледайте колко съм велик. Та бяла топка не знае на къде ходи. Бах ти мадото.
Аре. Така. Така. И леко. Бум. Не. Хуб. Хуб. Добре. О, запушил го. Край. Някак да прави. Велик съм просто. Защото се е възможно да удари черната и да я вкара. Малък шанс има, обаче е възможно. О, да. Та, оранжевата вече я виждам вкарана. Имам бедно богата фантазия. Така. Рискувам доста, като правя това. Да, така е. Доста рискувах. Да... Вау! Не знам от мен ли ги взе или от него. Добре, сега ако не я вкара, просто го ебавам. О, всъщност няма и да я вкара. Не, това няма да влезе. Ти да можа да вкараш моята. Не мисля. Точно. Добре, ако не я вкарам, просто... Не, това няма да го повярвам. Никакъв шанс. Фак! Не, това не е... О, не! То таблет е против мене. Доказателство! Алармата ми звъна. Не знам дали го видяхте, обаче така стана. Добре, аз спечелих. И добре, това е само една игра на клипа. Нали, само една игра в клипа. Следващия клип най-вероятно ще е на някоя друга игра. Това беше всичко от мен. Чао, няма да игра отново, че си ни възстина.